Какво става, пичове и пички? Аз съм Сторм, той е Кеса. И днес ще прикриваме малко. Да, това общо взето, надяваме се този клип да ви е харесал и ако ви е харесал, то тогава го лайкнете. И да се абонирате за нашия канал. Или го шервайте, или правете каквото ви душа иска. До скоро!